Здравейте! Налага се да правя видео в много неизгодни условия. При много неизгодни условия, понеже сутринта с моя сприха характер успях да си изгоря телефона. Слава Богу, него го спасих, но камерата подлежи на поправяне. И сега, понеже искам да снимам видео за тези сърмички с лозов лист, се принуждавам да го направя на компютъра. И, понеже е неудобно, пък имаше сложено и кисело мляко, и като наведах чинията и се изля киселото мляко върху клавиатурата, тръгнах да спасявам клавиатурата, започнах да бърша и се ми се извъртя екрана. Сега като направя видеото за сърмичките, почвам да се мъча да обърна екрана и дано да успея, за да може да кача видеото. А сърмичките съм ги направила от листа, които съм ги съхранила в шишета от 250 мл. Минерална вода. Даже съм ви показала в едно видео как ги навивам, мушкам ги вътре, затварям шишето и оттам нататък нито ги вариш, нито нищо, просто те сами умекват, сменят си цвета и когато ти потрябват, отрязваш отгоре шишето, изваждаш листата, мекички са, но въпреки това аз ги попарих за всеки случай и започнах да навивам сърмите, като пълнежа е от ориз и джоджен. Може картофче да се сложи и морковче. Аз избягвам да слагам черен пипер, защото стомаха ми не е здрав. Така. Ако ви харесва видеото и идеята за сърми с лозов лист, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте и станете абонат на YouTube канала ми. Скоро по BTV казващия времето Боби Лазаров спомена за тези сърми и каза как дядо му май беше с неговия пръстен прекарвал сърмите през него и това било мярката да бъдат сърмичките много малки. Аз съм чувала, че асеноградските сърми са много манички, като за мезе, а не като родопски апраци. Огромни и с една сърма да се наебеш. Пак се разглаголствах, отклоних се, но свършвам. До нови срещи!